В момента сме в Мол Дубай. Най-важното нещо, което научих по пътя към успеха е... Какво мислиш за трейдинга? Започнах с буквално 0 лева и всичко това е благодарение на... Дали все още сте приятели с Данчо? Започваме с Q&A видеото. Първият въпрос е: как изведнъж спря да играеш игри и почна да работиш по 10 часа чили? Брате, осъзнах, че живота много напредва, аз се съставам и Fortnite нямаше да ме докара тук в Дубай очевидно, защото бях изкарал само едва 5, 6, 700 1000 да бях изкарал от цялата игра. И тогава имах някакви earnings и така нататък, като на някакви нещо само говори, но осъзнах, че искам да пенсионирам майка си, искам да получа финансова свобода, времева свобода, да бъда където си искам и когато си искам и да имам ето такива гледки, да пуша наргиле за 200 ля малко да флексна. И разбрах, че единственият начин да стане това нещо е да започна да работя към това да създам бизнес. И в началото имаше пълно лутане, докато не намерих цялата тази система, която ме доведе тук и създадах собствения си бизнес. Така че това беше момента, в който стана това нещо и директно спрях да игра в Fortnite, осъзнах тези неща и започнах да работя по 12 часа на ден. Следващия въпрос, който са ти задали е: инвестирал ли си в бизнеса си? Момчета, в началото инвестирах изключително много пари в реклама, в обучение, в проба-грешка. И да, ако става въпрос изцяло дали съм инвестирал, да, инвестирал съм много над 20-30 хиляди лева в бизнеса си, но в момента, в който открих системата KCFP, за която направих цяло обучение, ако не сте го гледали, не знам кога ще направя отново такова обучение, но в това обучение обясних системата KCFP, която ме доведе до тук без да инвестирам нито една стотинка в бизнеса си и в момента правя по 20-30 хиляди лева на месец общо от всичките ми бизнеси, които съм създал и от моят клоудинг бранд правя по между 15-20 хиляди лева, като дай да покажа всъщност на хората, за да не говоря просто празни приказки, както аз обичам винаги да показвам резултат. Тук може да видите последните 30 дни съм направил 15 хиляди лева и това е докато съм в Дубай, хора. Последните 7 дни откакто съм тук съм направил 5000 лева с моя бранд Internet Money и това нещо ми позволява да бъда тук. Следващият въпрос към теб е: подкрепят ли те родителите ти през всичкото това време? Абсолютно не. В началото никой не ме подкрепяше, освен сестра ми, затова тя в момента е тук. Нито баща ми, нито майка ми не разбираха какво правят самото начало. След като започнах вече да правя парите и да им показвам резултатите, тогава започнаха да ме подкрепят и това е напълно нормално, защото те са от старото поколение и да ни то чуят. Аз ги разбирам напълно, но те не ме подкрепяха и това наистина ми беше много сложно, защото аз трябваше да скипвам училище, да скипвам домашни, да имам лоши оценки. Това цялото нещо беше един много лош период в живота ми, много труден, но това нещо ме изпута до момента, в който съм в момента, защото ако не бях изпутал от това цялото време, аз в момента трябваше да ходя на университет, да уча някаква тъпотия, да работя за някой друг, а в момента мога да живея мечтания си живот 3 месеца след като съм завършил училище, да карам ламбута, брабо си, да съм на най-яките гледки в целия свят и да пуша нарги. Приятели, само забравих да кажа и трябва да добавя, че в момента се провежда безплатно обучение, за което може да се запишете долу в описанието и оттам може да разберете всъщност какъв е моят бизнес модел. Ще ви покажа стъпките, по които може да създадете такъв бизнес и да следвате моя модел и системата KCFP, за която ви говоря през цялото това време. Системата, която ми помогна да стигна от 0 до 10 000 лева на месец, така че първият линк долу в описанието се проведе на живо обучението. Може да се запишете. Благодаря. Кое е най-важното нещо, което научи по пътя към успеха? Най-важното нещо, което научих по пътя към успеха е това, че първо никога не трябва да се отказваш, което това всеки го знае, но всъщност най-важното нещо по пътя към успеха е това да знаеш какво точно трябва да правиш, за да получиш резултата, защото много хора, на които съм дал моята система KCFP, давам им точно стъпка по стъпка, обаче те не знаят точно коя част от системата трябва да
отделят най-много време за нея, за да успеят да постигнат резултати. И правят всичко друго, но не е най-важното нещо. Затова трябва да знаете кои са 20% от нещата, които правите, за да постигнете 80% от резултата. И всъщност това се нарича правилото 80 на 20 и го пише в книгата 10 times is easier than 2 times или 10x is easier than 2x, което всъщност е книга, в която се обяснява за майндсета, който трябва да имаш и как всъщност трябва във всеки един етап от твоето journey да знаеш кои са 20% от нещата, които ти носят 80% от резултатите и всеки път да отделяш най-много време на тия 20%, за да можеш да надграждаш на следващото ниво и когато дигнеш следващото ниво, отново определяш кои са 20%, които са те довели до там, за да може да дъбълдауниш отново на тия 20% и така надграждаш всичко. Препоръчвам много тази книга 10x is easier than 2x, тъй като това е нещото, което на мен лично изключително много ме помогна да надградя и да се дигна от 5000 на 10 000 лева на месец, от 10 до 20 000, от 20 до 30 000 лева на месец. Така че наистина препоръчвам книгата. Следващия въпрос към теб, Чиле, е дали все още сте приятели с Данчо? Много ясно, ние с Данчо сме си долу партньори, това казах още преди видеото в Гърция. Даже този месец, който идва ноември или декември, ще направим видео заедно, в което с Данчо за 30 дни от чисто нов бизнес правим 20 000 лева за един месец. Ако всъщност искате да направя това видео с Данчо, почваме да правим това видео и ще стане инсейн, защото двамата се занимаваме горе-долу с един същ бизнес в интернет и ще се сработим много добре и мисля, че ще може да дадем много стойност, много информация в едно видео заедно, така че ако искате 1000 лайка на това видео. Следващият въпрос е доста забавен и е защо постоянно обикаляш с тези трухарски чехли, не си ги свалил? Стига ли? Абсолютно да, и с пясък на краката. Причината е, тъй като не искам да сменям чехлите, тъй като са ми сантиментални, те са на баба ми, тя ми ги подари. И не искам да ги сменям, да си купувам нови обувки, затова реших да се преместя в Дубай, за да може да си ходя с чехлите навсякъде, тъй като в БГ вече стана студено и вече не мога, пробвах с чорапи да ги нося, но ми ставаше много студено, после с терлици, обаче пак ми стана много студено и затова реших с моя брат Динозавър и в неговата аквапама да дойдем в Дубай и да си нося чехлите, защото както казах, баба ми ги... Те са всъщност не ми ги е подарила баба ми, те бяха нейни, обаче не бяха твърде големи. Тя реши да ми ги даде и затова аз ги нося в момента. И затова са много сантиментални. Се надявам да не ма хейтите, да ме разберете, тъй като да обичам баба си. Ти не искаш да сменяш обувките, ама аз харесах ни на Баленсиага за 2 бона чили. Чили? Да. Колко време отнема с твоята система да стигнеш 1000 лева за един месец? Колко време отнема да стигнеш за един месец? Не отнема един месец. Ние сме по-бързо от този смешник, само да подбележа, това тъп моста. Право със право. Второ. Значи, момчетата, които съм им дал моята система, им е трябвало приблизително между 5 до 10 дни да затворят първия си клиент с моята система и да направят между 500 и 1500 лева, така че индивидуално от ситуация до ситуация, от човек до човек, но правиш 20%, които ти гарантират 80% от резултата, то правиш ли ги най-много тях, нещото, което ти носи резултата, то това означава, че ще стигнеш до 1000 лева много бързо. Примерно можеш за 2 дни, можеш още първия ден да стигнеш, така че много зависи от твоя инпут за аутпута, който искаш да постигнеш. Следователно, изисква се между 5 до 10 дни, ако следваш стъпките. Следващият въпрос е какъв бизнес би препоръчал за 15 годишен? Значи, бизнес за 15 годишен няма. Има бизнеси по принцип, които стават за всякакъв вид хора. Това на колко си години не определя абсолютно нищо в бизнеса, защото аз лично съм започнал да правя бизнес от 15 годишен. Първият ми бизнес беше, мога да го нарека бизнес, защото се изкарваха някакви пари от там. Twitch, който стримвах. Втория ми бизнес беше с YouTube, който беше пълен провал. И вече третия ми бизнес е маркетинг агенцията ми плюс бранда ми за дрехи. Като за това нещо няма значение на колко са години, тъй като
се изисква буквално нула начален капитал и нула знания, ако имаш правилната система, с която да работиш. И не виждам причина това, че си на 15 години да те спира това да направиш този бизнес. Така че няма бизнес за 15 годишен. Всеки един бизнес работи, зависи какво изисква, за да се стартира. Така че може би бих казал, че да стартираш маркетинг агенция, да започнеш бранд за дрехи е един от най-добрите бизнес. Кое е най-важното нещо, което всеки успял човек следва? Най-важното нещо, което всеки един успял човек следва, е това да си поставя огромни нереалистични цели и да създава план, който да го заведе до тази цел. И по този план да използва собствената си дисциплина, за да може да прави нещата, които трябва, дори когато не иска. Това е ключа на всеки един успял човек. Как съчетаваш работа с почивки и тренировки? Значи, просто не съчетаваш. Само работиш и почиваш просто когато сетиш, че всичко се срива. Тогава разбираш, че ако не починеш, няма да можеш да работиш повече и трябва да знаеш, нали, в момента, в който вече тялото ти, мозъкът не може да поемат повече работа и това трябва да спреш, да се вземеш почивка, защото това е най-продуктивното нещо, което може да направиш. Трябва да разбереш кога продуктивността ти спада заради твоята умора, тогава да се починеш, за да може тази почивка да е реално продуктивна. Тренировките са задължителни, за да може психиката ти да е в топ форма, защото когато тренираш, когато излизаш навънка, разхождаш се в природата, това нещо ти освобождава мозъка и мислите от цялата тази работа, почуваш си така ментално, можеш след това да си още по-продуктивен, така че това е като цяло съчетаването на двете неща. Почивка, когато вече ти става продуктивността, тренировка постоянно, за да може да държиш тази продуктивност висока. Какво мислиш за трейдинга? За трейдинга? За трейдинга не съм трейдвал никога, не смятаме да го правя, тъй като за това нещо се изискват много дълги години опит, доста голям капитал и да си готов все едно да влезеш в началото в казино. И наистина нямам нищо против трейдерите. Пускал съм някакви закачливи клипове, които съм ги хранил, обаче това не е нищо лично. Има хора, които правят пари от трейдинг със сигурност, но това е 1% от хората и със сигурност това не е добър beginner-friendly бизнес, тъй като ще загубиш наистина доста пари, особено в началото, независимо дали имаш ментори, дали имаш най-доброто обучение, съм сигурен, че ще загубиш пари. Може да греша, не съм пробвал, но аз така мисля и смятам, че ако аз се опитам да го правя, ще се чувствам все едно съм в казиното. Така че за мен трейдинга е минус. Следващият въпрос е: трябва ли да си направя фирма, за да започна с дропшипинг? Не ви трябва фирма, за да започнете който и да е бизнес, защото фирма се регистрира, когато вече имате клиенти, които плащат и правите пари. Тази фирма е, за да може да се осчетоводявате по-добре приходи, разходи и така нататък, да може да си приспадате разходите от оборота, да взимате ДДС-то и така нататък. Фирма в началото не ви е нужна. Първо се съсредоточете върху това, да създадете клиентела, да започнете да правите пари и когато стигнете до 3, 4, 5 хиляди лева на месец, тогава може да се отворите фирма и да си вземете счетоводител, който да ви счетоводява всичко, защото в началото е само излишни разходи за осигуровки, за това има 1000 разходи, фирмени сметки и така нататък. Действайте в началото като еднолични търговци просто. Следващият въпрос е: колко силно си искал този успех, който постигна? Много силно го исках, все още го искам. Има прекалено много хора, на които трябва да докажат, че са сгрешили с някои действия. Има твърде много неща, които трябва да докажа. Да докажа първо на себе си, че мога да постигна каквото и да е. Защото още си спомням, като бях по-малък, казах, аз трябва да докажа на себе си, че аз мога да направя каквото и да искам. И по този начин си изграждаш самочувствие, което не може да бъде сринато, защото повечето хора имат самочувствие, което идват в основа на външна валидация. Когато самочувствието ти идва отвътре, от вътрешната ти валидация или в случая, когато ти сам знаеш кой си, заради нещата, които си направил, няма кой да те срени. На мен каквото и да ме кажат, какъвто идиот да ме нарекат измамник,
глупак, провал или така нататък. Мен това нещо не ме интересува, защото аз знам какво съм направил, знам през какво съм минал, знам какво съм създал и кой съм. Това е нещо, което ме мотивира. Всички тия хора, които са вярвали в мене, които са ме подценяли, които са се поставили залози срещу мене, аз трябва да накарам всички да съжалят и да им покажа, че са грешили. Каква ти е целта за тази година? Когато годината започна, целта ми беше да стигна до 10 000 лева на месец, което се случи още първия месец от годината. Просто се разделих годината на 3 години. Какво означава това? Всеки 4 месеца поставям нови цели, като първите 4 месеца се изпълних целта още първия месец. След това имах доста голям проблем заради училище и някакви мои си работи там. И в момента целта ме е до края на годината да стигна 50 000 лева на месец печалба. Това ме е като цяла целта, да грайндя, да работя по цял ден, да се чувствам удовлетворен от работата си. Това е най-важното нещо за мене и това е нещото, което ме кара да се чувствам всъщност жив и да се чувствам добре, да се чувствам сякаш спра нещо с живота си, защото всичко друго осъзнах, няма никакъв смисъл. Всяко друго нещо, което правя, за мен е безмислено и аз живея за това да се развивам и да си постигам целите. Буквално това е за мен номер едно нещото, защото аз мога да правя това, да развивам себе си, да изпълнявам целите си и в същия момент да правя всички други тъпоти, които вие правите, които не вие, ами хайде, моята аудитория, тъй като е много по-извисена от нормалните матричари, които пичуете да ходя по ресторанти, на твоите години, да ходя по наргиледжиници, да си губя времето, правя го пак, но в много по-малки мащаби. И в момент, в времето, в което го правя, аз мога в същото време да правя пари, така че това не е никакъв проблем за мен. Следващия въпрос е: трудно ли намери фабрика, която да прави дрехите ти? О, да. Много трудно. Това е всъщност и ключовия фактор на успеха ми, защото без добра фабрика в България, без добър производител, изобщо няма как да се случи това цялото нещо, цялата система. В България има точно един-двама такива производители, които са супер голяма тайна. И между другото, на безплатното обучение, което направих, казвам абсолютно всичко и кой е всъщност този производител. Ако не сте били на обучението, което се проведе на 13-ти, в края на този месец също ще направя така, че може да се регистрирате и да чуете всъщност кой е този производител и да разберете всъщност, ако не сте гледали пак по-предното видео в началото на октомври, което качих, как го намерих този производител и колко трудно беше, как това беше решителният момент в цялата ми история. Цялата история. Колко бизнеса притежаваш? Притежавам общо взето 3 бизнеса, като първият бизнес е Clothing бранда Internet Money, втория ми бизнес е маркетинг агенцията, която имам и работя с бизнес клиенти, на които предоставям същата система, която използваме за моя бранд. И третия бизнес, не бих казал, че е точно бизнес, но това е моят YouTube канал, който го правя за да мога да помагам на вас и за мой кеф, да мога да се документирам живота и когато стана по-възрастен да мога да се върна и да се гледам живота и как съм живял и нещата, които съм постигнал, така че казвам, че това са 3 бизнеса. И да, оперирам 3 бизнеса на 19 години, които ми генерират приблизително 20-25 хиляди печалба месечно.